Здравейте! Днес ще ви покажа как да добавите допълнителни данни на вашия сонар. Става дума за ето такъв тип данни, които да излизат на вашия екран. Натискаме бутона за включване и изключване и отиваме на менюто Редактиране на допълнителни данни. Сега от тук може да добавяме, да трием и да редактираме. В случая ще си добавя. Ще си добавя скорост и час и дата. Сега искам да си редактирам дата и час, тъй като почти не ги виждам. Селектирам дата и час и натискам конфигурация. Сега от размер ще ги направя малко по-големи. След това искам да редактирам скоростта. Отново избирам размер. Чрез опцията панел може да слагате фон отзад, за да виждате по-ясно. А от заглавие можете да показвате или скривате заглавието. Както виждате, различните данни имат различни настройки, така че общо взето поиграйте си, вижте кое какво прави и нагласете сонара си, така че на вас да ви е най-удобно. Важно е да знаете, че тези данни се нагласят по страница. Тоест сега нагласихме сонар, но на карта ако отида, виждате, че данните ги няма. Тоест тук трябва отново да си ги добавите, ако искате същите, или да сложите каквито смятате за подходящи. Това беше всичко и до следващия път.